Уважаеми слушатели, по случай настъпването на новата 2012 година, искам да ви пожелая да бъдете здрави, щастливи и да достигнете моите години. Аз навършвам 85 години и се чувствам жизнен и искам да живея още толкова. Всеки човек трябва да постигне това, което му отредила природата и първо да търси спасение след природата. Въздух, слънце и вода. В планината е здравето и гордостта на всеки човек. Който чака вкъщи да му дойде здравето, няма да стане така. Всеки човек трябва сам да си търси здравето и да направи всичко необходимо, за да го постигне. Аз съм го постигнал благодарение на природата и законите на природата. Това, което ме е спасило, това е закон на природата. Самолечение с вода, без храна и без лекарства. Затова всеки, който иска да постигне здравословни процеси, да се излекува от болестите, може да го направи, като спазва законите на природата. Това е самолечение с вода, без храна и лекарства. За да може организма да се пребори с всичко това, което се е развило в неговото тяло, от неговото безгрижие или невнимание към себе си. Затова аз апелирам към всички ви през новата година да помислите за себе си, за здравето на себе си, на семейството и на близките си, и за да нямате проблеми с медицината. Аз при доктор не ходя. За мен медицината е природата. Най-силният закон, най-силният лекар, най-силният хирург, най-силният оператор. Затова аз всеко 3 месеца си правя профилактика на тялото. 3 дни самолечение с вода, 3 дни за хранене, 6 дни общо и всеко 3 месеца чувствам бодър, жизнерадостен. И сега, както виждате, съм пред микрофона тук, да ви поздравя с новата 2012 година, да ви пожелая весело посрещане, прекарване, да бъдете живи и здрави, да ме надминете. Да надживеете столетието. Това е целта на природата, на всички хора, но не трябва да изпускате законите на природата. Това е от мен. Бъдете здрави и весела нова година!